Здравейте, пичове, добре дошли в това видео. Днес ще разгледаме тази мишка на Razer Atheris. Razer Atheris е една мишка, която не е толкова популярна, всъщност от доста време вече има в гамата на Razer периферии, но според мен е много важно да направим едно видео за нея, защото тя се конкурира с нещо, което се купува страшно много в момента, именно G305-цата на Logitech, G102-ката на Logitech, но най-вече G305-цата, която когато я сравним с тази мишка, ще осъзнаем, че те горе-долу са еднакви двете мишки, като цена също са еднакви, тази е около 120 кинта, G305-цата и тя е на такава цена. Макар че на нея е имало през времето много добри промота, които така да сте могли да вземете на дори под 100 лева в някои ситуации, но Razer Atheris е нейният не толкова популярен конкурент и ще разберем може би защо е това. Да видим първо обаче какво има в кутията. Кутията се отваря малко странно, има гаранционна карта от една страна, книжки от другата страна, има стикери, не се притеснявайте. Обикновено феновете на Razer се кефат, че има стикери, така че винаги го казвам. Не знам, и мен ме кефи, и аз съм някакъв тъп фенбой, станах на Razer, ми се струва. Добре, освен това вътре имате и мишката и едни две батерии, виждате, които вече започват да правят нещата не толкова приятни, защото са два пъти А батериите и ние много добре знаем колко тежат тези батерии. Като според мен това е единствената грешка, която Razer са направили. Можеха само с една батерия да го направят това. Според мен една батерия ще бъде напълно достатъчно. Тази мишка не може да се захрани само когато включите едната батерия, трябва да включите и другата. Може би с теньо, с някакви подобни лайфхакове ще станат нещата. Трябва да опитате и да видите всъщност с някакви по-леки батерии също така, защото мишката тежи 110-11 грама. Което според мен си е доста сравнение с G305-цата на Logitech и ето го краткият отговор, защо G305-цата е по-популярната мишка. Но всъщност всичко останало, освен като изключим теглото и баланса на теглото, който наистина не е много приятен, защото задницата с тези две батерии става много тежка и просто не е приятно всеки път, когато дигаме мишката. Всичко останало обаче е супер. Имайте предвид, че G305-цата също има абсолютно същия проблем с баланса на теглото, така че не се надявайте, нали, при нея да е малко по-добре. Горе-долу е също според мен и пред двете мишки. Но всичко останало на мен много ми харесва. Най-вече дизайна на мишката страшно много ми харесва, защото Razer са използвали няколко различни материали за тази мишка. Имаме отстрани бутони, два допълнителни, както и отгоре един допълнителен, който за DPI по дефалт. Също така имаме гума и от двете страни на мишката, която е много приятна и много подходяща, особено когато използваме такава малка мишка. Тази мишка е подходяща за хора с малки ръце или хора, които играят или claw grip или fingertip. Да, изглежда като мишка, която е предназначена само за fingertip на по-големите ръце, но лично на мен ми беше най-приятно да използвам в claw. Не знам. Palm grip няма смисъл да говорим за него, освен ако не сте дете, което е на 10, най-вероятно ще можете да използвате palm grip с тази мишка. Но да, точно това, че мишката тежи 100 и кусор грама, може би не е подходящо за да се взима на дете, понеже ще тежи, дори на мен ми тежи тази мишка, пък ама ли някой 10 годишно дете, ще му се измори ръката, няма да може да цъка CS и да дигне ранг, а това не е яко. Мишката предлага Bluetooth, както и 2,4 GHz връзка, като на Bluetooth Razer твърдят, че ще издържи над 350 часа този чифт батерии, два чифта енерджайзери, които си идват по подразбиране с мишката. Това е малко странно и ще ви кажа защо. Защото вие най-вероятно няма да използвате Bluetooth връзката. Нека бъдем честни. Имате си USB адаптер, което се намира под капака. Най-вероятно вече съм го сложил някъде в видеото. Между двете батерийки се намира USB адаптер, защото вие с 2,4 GHz мрежа най-вероятно с нея ще играете. Сложили са Bluetooth спецификациите, защото на Bluetooth мишката ще издържи по-дълго. Колко по-дълго? Няма как да знаем, но едва ли е повече от 100 часа. Но наистина може да бъде сериозна тази разлика. Може да бъде наистина между 50 и 100 часа в някакви ситуации. Но дори в най-лошият случай имате 250 часа на едно зареждане, т.е. не на едно зареждане, ми на един брой батерии. Ако си вземете презареждащи се батерии или ако пък си вземете по-леки енерджайзерски литиеви батерии, ще ви бъде много добре, защото така ще свалите значително теглото на мишката или пък да си вземете три пъти по-малките батерии с малко стениолче или някакъв адаптер да ги сложите вътре. Просто тази мишка, ако направите на 90 грама, според мен няма да имате никакви проблеми и наистина ще бъде много по-добра от G305-цата, просто от гледна точка на това как застава в ръката ми. Много по-приятна е, много по-приятна е за вдигане във въздуха, много по-приятна е като цяло
за използване в сравнение с G305-цата, но този минус, който е огромен, теглото според мен наистина прави не толкова популярна мишка в сравнение с G305-цата. Също нещо друго, което да добавя към това видео, че използвахме този Razer Gigantus V2 mousepad за това видео. Наистина много готин, ще оставим линк долу в описанието и за него. XXL размер, знаете, маус-падове и дюнери, XXL са най-добре. Няма абсолютно никакви картинки по него, което го прави подходящ за абсолютно всякаква периферия, която да използвате. На мен лично доста ми харесва Gigantus и силно ви го препоръчвам. Също така забравя да спомена, че 7200 DPI му е максимума, което според мен естествено е предостатъчно. Сензора на мен си ми харесва, наистина е доста адекватен от гледна точка на ускорение, от гледна точка на движение, няма абсолютно никакви проблеми да намерите. Наистина Razer използват добри сензори в техните мишки и това абсолютно всеки го знае, особено тези, които са по-новите, по-високия клас, наистина нямат база за сравнение дори в момента с други мишки на пазара. Но Gigantus-а дали си струва, за тези пари според мен си струва, стига да сте окей с тежестта и с това, че тежестта не е балансирана, това, че задницата ви клюнва по този грозен начин, трябва да си държите мишката. Хубавото нещо е, че тя е толкова малка, че вие постоянно ще сте хванали с цяла ръка тази мишка и да, ще ви натежава от задната част, но най-вероятно няма да ви случи това нещо, нали, да падне задницата, защото вие ще държите мишката здраво от всякъде. Добре са го измислили от тази гледна точка. Просто ако сте от типа хора, които обичат да модифицират мишките си и да намалят теглото им, съвсем спокойно на тази можете поне с едни 20 грама да намалите теглото и тогава вече според мен тя ще бъде много, много по-добър избор от G305. Просто според мен беше добре да го направим това видео и да поговорим малко за тази мишка, която не е толкова популярна, но пак е малка и пак според мен наистина е много добра. Това ще бъде всичко от мен, линк долу в описанието за Razer Ateris и също така за маус-пада Gigantus, който използвахме. Използвайте промокод Venom на сайта на desktop.bg, ще се видим в следващото видео, където мисля, че ще направим ревю на стол. Май ще бъде ревю на стол. Да. Така че ще се видим, когато се видим. Чао!